Най-удобното и бързо пазаруване. Безплатни консултации от Кирил Танев. Най-добрите промоции у нас. BC Shop. Магазинът на Body Constructor. Здравейте, аз съм Кирил Танев, а вие сте с Супер сериите Плюс. Ето, че настъпи момента, в който отново се заговаря за диети, за отслабване, как да влезем в форма бързо, как да се подготвим за плажа и всички теми, които се повтарят всяка година. Аз днес няма да ви изнеса лекция за въглехидратите, за мазнините, за белтъчините или изобщо няма да ви правя един поучителен епизод, а по-скоро ще ви дам няколко практични съвета, които може да използвате, които ще ви бъдат полезни в лутането от тоновите информация, която ни залива всеки ден. На първо място искам обаче да уточня, че отслабването или влизането във форма, изключително те са много индивидуални и всеки един човек има различни специфики, както начина на живот, който води в момента, формата, в която се намира, на тренираността му, опита му с диети, използването на суплементи и така нататък. Затова тези съвети, които ще ви дам сега, те са по-скоро практични, общи и насочващи, които да ви помогнат да се изградите вече по-правилна стратегия, която да работи за вас не само този сезон, а от тук нататък в всеки път, когато вие искате да направите някакви промени в положителна насока. Първото и много важно нещо, не се заблуждавайте от модерните днес диети. Различни варианти на само картофи, само рис, един ден на банани или пък диети без абсолютно никакви въглехидрати, диети с много мазни и така нататък. Те имат своята специфика. Да, вероятно част от тях са подходящи за определен тип хора, но масата, нормалният трениращ и работещ човек няма как да вземе максимума от тази диета, а не е необходимо. Винаги първото нещо, което аз съветвам моите клиенти да направят и хората, които искат да направят първи стъпки, това е да изчистят храната. Изчистването на храната, т.е. махането на абсолютно всичко ненужно от менюто. Започваме с всички опаковани, пакетирани сладки изделия, всички тестени храни, които не са от пълнозърнесто брашно, хляб, закуски, бели макарони и така нататък. Следващо нещо, алкохола, безалкохолните напитки и соковете. Натуралните сокове, много хора ги пропускат, но всъщност те нямат абсолютно никакво място в нашата диета. Тези неща, когато ги отстраниме, също така и колбаси, меса, които имат видими бели мазнини, защото ние често говорим, не трябва да се консумират месо с зеленчуци, но хората често под месо разбират кюфтета, салам, кремвирши, които нямат абсолютно никакво място в диетата. Просто заложете на естествени, чисти източници, приготвени по възможност от дома или ако са приготвени навън, те да бъдат с минимално количество мазнини или без мазнини, за да може тялото да ги усвоява правилно, да ги разчита правилно и да ги използва съответно правилно. Заложете на пълнозърнести овесени ядки, кафяв червено рис, сладки картофи, червени картофи, пълнозърнеста паста. Вече на пазара има изключително много въглехидратни храни, като киноа, елда и много други, които също намират място в диетата. Относно белтъчините, чисти меса, яйца, нискомаслена извара, нискомаслено котич сирене, за хората, които спортуват по-активно, разбира се, и протеинови бленди, и задължителните зеленчуци. Моя съвет към вас е винаги, на всяко хранене, използвайте голяма порция от свежи зеленчуци. В момента сезона е такъв, че пазара предлага огромно разнообразие от пресни, вкусни, свежи плодове и зеленчуци, така че възползвайте се от тях. Изчиствайки храната от тези, както ние ги наричаме, боклуци, вие първата е много важна стъпка. Това нещо ще работи около месец, това за вас. На следващата стъпка вече може да направите малко по-детайлен разчет на въглехидратите, т.е. да отснемете малко от ориза, картофите или тези въглехидрати, за които говорихме, за сметка на белтъчините. В още по-късен стадий, ако имате още нужда, по същия начин може съвсем леко да се отнемат от количество, но никога не започвайте с много малко количество от въглехидрата. Това е огромна грешка, която се повтаря в пъти и в пъти и в пъти. Така че аз ви го казвам от позицията на опита с годините. Не правете грешки, не започвайте с изключително ниски въглехидрати. Също и за тренировката. Знаем, че когато настъпи сезона, когато стане топло, когато почнем да се разсъбличаме,
и веднага искаме да имаме по-добра форма за днеска, за утре, за следващата седмица, максимум за следващия месец вече да сме в топ форма и това ни принуждава по-голямата част от хората. Започват дворазови тренировки, час-час и половина кардио. Всеки ден това води до изтощение, това води до преумора, това води до повишаване на катаболните хормони. В един момент всичката тази съвкупност прави един голям краш и всичко заминава. В смисъл, дори да сте постигнали някаква форма, подлагайки се на тези състезания, в един момент тялото обикновено, когато не се възстановява добре, изпушва, да го кажем така, и всичко отива на вятъра и всички усилия, които сте положили, всъщност за няколко дена заминават и това е абсолютно, абсолютно безпредметно. Третия момент, на който искам да наблегна, това са така наречените вълшебни хапчета. Въпреки, че това е част от моята работа, суплементирането, аз искам да ви уверя, че дори с суплементи трябва да подхождате разумно. Винаги започвате с минималните суплементи, естествени продукти, зелен чай, L-карнитин, кола, липотропни продукти, които просто да ви помогнат да задействат механизмите на изгаряне на мазнини, да дадат едно рамо или ако искате дори една мотивация да си спазвате режима и да тренирате редовно. И вече с напредването на режима, в зависимост от вашата нужда, дали имате нужда от повече енергия, избирате продукт, който ще ви даде повече енергия. Ако имате нужда от забиване на апетита, може да добавите билка, която намаля желанието за храна, за сладко. Вече в крайния етап, в третия, ако искате вече много по-специфични резултати, може да заложите дори и на по-твърди добавки, като термогенни фетбърнери, юхимбини и така нататък. Но винаги започвайте от малкото към повечето. Никога не се претрупайте още в началото. Друго много важно нещо, друга много важна точка, на която искам да наблегна и да обърна внимание, това е целите. Поставяйте си реални цели. Няма как, ако вие се отпуснали изключително много през зимния период, за седмица, две или месец да влезете в топ форма. Поставяйте си реални цели. Аз лично казвам на хората, с които работя, половин килограм до един седмично, с половин до един сантиметр в талията сваляне, го считаме за един много, много добър резултат. По-голямото сваляне рискува сваляне на мускулна маса, което забавя метаболизма и в един момент се получава една по-сбита форма на това, което в началото сте започнали. Без форма, без детайли, без необходимия тонус, а просто едно по-малко, по-смачкано тяло. Така че и бързите резултати не трябва да ви бъдат стимул. Давайте се достатъчно време напред, за да може да си изградите една правилна стратегия, следвайки стъпките, за които говорихме и по този начин вие ще получите добри резултати, няма да останете разочаровани и вероятността до година да повторите тази грешка е много малка. А напротив, всяка година ще надграждате, всяка година ще държите една много добра форма. А идеалният вариант е, разбира се, да не се отпускате през есента, да тренирате, да се храните правилно и в този период, за да не се налага всяка година да започваме от А и Б с встъпителни тренировки, встъпително хранене и така нататък. За хората, които не могат да си изградят сами стратегия, които не могат да се ориентират в огромния наплив на информация, аз винаги, разбира се, съветвам да се обърнат към специалисти, хора, които да им дадат пътя, да им начертаят рамките, в които трябва да вървят, които трябва да следват, за да получат съответно и резултатите, които искат. Има една малка специфика. Аз казах как човек да си нареди диетата, храненето и съответно има хора, които са доста дисциплинирани, започват стъпка по стъпка, наистина постигат страхотни резултати, но когато изходното ниво е лошо, примерно имате да свалите 30 кг телесни мазнини, колкото и да е перфектна една диета, тя работи за определен период и време. Около 3 месеца, 3 месеца и половина е моят съвет за диетата да приключи, но това приключи диетата, не разбирайте започване да се на ядене безобразно и спиране на тренировката, напротив. Както казахме, в началото имаме една градация от по-малки тренировки, по-малко кардио, постепенно по-интензивни тренировки с повече кардио. Храната в началото по-изчистена, но богата на въглехидрати и на калории, постепенно сваляща се надолу. В един момент тялото стига до едно плато. При мъжете тестостерона започва да намаля, кортизола започва да се увеличава, щитовидната функция
започва да намалява също това, защитни функции на организма, които целят забавянето на метаболизма, за да може тялото да спести колкото се може от тези мазнини, тъй като те за него са източник на енергия. Затова аз съветвам, минат ли около 3 месеца, постепенно да върнете малко калориите обратно, но с чиста храна. По този начин вие ще рестартирате всички функции, за които говорих по-малко, и вече започнете отново от едно по-високо ниво, където имате място да сваляте. Аз обикновено казвам така, 3 месеца рестриктивен режим, 1 месец увеличаване на калориите, намаляне интензивността на тренировката, за да може да почине и централната нервна система, за да може да отпочинат мускулите, за да може вие да съберете нови сили и да бъдете много по-мотивирани. И аз имам случай, когато за тези 3 месеца ние сваляме около 15-10-15 кг, за месец или се задържа резултат, или се качва половин 1 кг максимум, но психиката, отражението върху формата е просто невероятно. Човек се зарежда и следващите 3 месеца минават отново неусетно, дори доста по-лесно от първите 3 месеца. Но когато човек, така да кажем, се поокумее за още малко, още 1 кг или още 1 см, това може да му коства много след това. Тъй като метаболизма един път забие ли, както ние казваме на нашия език, когато се щупи метаболизма, после връщането е много бавен, много, много труден процес, отнема изключително много усилия и не си заслужава. Моят съвет отново от гледна точка на годините, на опита, наистина не прекалявайте с диети, не повече от 3 месеца на калориен дефицит и за мъже, и за жени. И при двата пола започват хормоналните проблеми и после последствията са доста, доста неприятни. Един много често срещан проблем, за който аз много пъти съм засягал и в нашите лайфове, в моите статии, в блоговете, това е копирането на диети. Да, има диети, хора, които излизат и казват, аз свалих 10 кг, 15, 20 кг с едисикъв тип хранене. И масово една голяма част от хората започват да го следват, но не обръщат внимание на спецификата, че този човек има определени специфики. Тази диета вероятно е изготвена за него от специалист, който познава неговия тип тяло, неговия начин на живот, познава как реагира самото му тяло, начина му на тренировка или ако не тренира. Съобразяват се много неща, той пъзела е от много части и тогава диетата работи. И аз никога не ви съветвам да копирате пряко диета. Няма как един човек, който е 150 кг, стои цял ден в офиса, седнал на стол, да използва същата диета, както едно момиче, което е 50 кг, иска да свали 2 за лятото, тренира 4-5 пъти в седмицата, прави кардио. Просто е абсурд. Единият човек да изяжда 2 кг картофи за целия ден и другият човек да изяжда 2 кг картофи за целия ден. Или другите безумия, които всеки ден срещаме. Просто съобразете се, бъдете умни, мислете, четете и питайте, но питайте хора, които ще се обосноват и ще ви дадат правилните насоки. Защо това работи? А не копирайте го, просто защото това е проработило при мен или и така нататък. Търсете наистина качествена информация, не рискувайте, не си правете майтап с здравето, защото голяма част от тези диети и голяма част от хората, които са постигнали резултати с тези диети, много кратко след тяхното приключване са в пъти по-лоша форма от тази, която показва на снимките преди след. Разбира се, ако изкараш 2 месеца само на салати и на бяло месо, няма как да не свалиш. Ще свалиш, просто е невъзможно да не свалиш. Но после това, което си свалил, се връща по някакъв път и по две. И проблема е, когато се щупи метаболизма, че много трудно ще го върнете обратно. Дори да започнете същата диета, резултат става още по-лош. И влизате в един омагьосан кръг, а такива хора виждаме всеки божи ден в фитнес залата, пред компютрите, в форумите и така нататък. Така че направете се едно проучване, как изглеждат тези хора след снимките на преди след. Ако трябва да обобщя накратко моите съвети за постигането на една добра форма, това е на първо място, изчистете храната от всички вредни храни, от всички ненужни храни, заложете на пресни плодове и зеленчуци, качествени източници на въглехидрати, качествени източници на белтъчини. Започнете разумно с тренировката. 3-4 пъти седмично с кардио, не повече от 20-25 минути на сесия, като постепенно увеличавате тренировките, увеличавате кардиото, намаляте съвсем леко, отнемате въглехидратите, колкото да поддържате този процес на изгарянето
на мазнини. Не прекалявайте с добавките, започнете с най-базовите, когато забиете, когато метаболизма ви започне да се забавя, помогнете с подходящите добавки, разбира се, препоръчани от специалист, и по този начин за съвсем кратко време вие ще постигнете една добра форма. Минат ли 3 месеца, независимо дали сте постигнали или не вашите резултати, дайте си месец почивка и после отново може да започнете този цикъл. И така, ако ползвате тези принципи, за няколко цикъла, за няколко периода вие ще постигнете наистина една много добра форма, която може да поддържате целогодишно. Промени себе си. Здравословно, бързо, ефективно. Гарантирано. С най-добрите фитнес треньори в България. Body Constructor. Изгради мечтаното тяло. Най-удобното и бързо пазаруване. Безплатни консултации от Кирил Танев. Най-добрите промоции у нас. BC Shop – магазинът на Body Constructor.